Има хора, които работят. Те не могат да отидат на работа. Те ги обличат на смърт, на гладна смърт. В България хаосът се увеличава. Което е кошмарно. Става нещо страшно. Дали българските държавни железници закъсаха до толкова, че да не могат да ни обслужват? Къде потънаха стотиците милиони левове, отпускани от държавата на БДЖ през годините? Докато хората протестираха срещу спирането на десетки влакове из страната, ние се запитахме, потъват ли тези пари някъде и сега? Ето още на 10:40. Колко пари трябва да ви дам, за да ме пишете и мен една хубава смяна за кражба на нафта? Изобщо няма такова. Колко трябва да го направим? Кой пази крадците на тонове нафта от закъсалото БДЖ? Какво общо има кризата в БДЖ с кражбите на гориво? За справка, доклад на холдинга сочи, че за 2014 година разходът на нафта в железниците е скочил с близо 2 цистерни месечно спрямо предходната година. При това, без работата на локомотивите да се е увеличила. Една цистерна побира 65 тона нафта, а с тях можем да караме лекия си автомобил за 40 години. Справката за увеличения разход ни потвърждава Петър Браснаров. Снимали сме го и по-рано по различни проблеми на железниците в разследване. От месец той е назначен в отдел, който да бори кражбите в БДЖ. Верни ли са тези данни, господин Браснаров? Да, верни са данните. Наистина през изминалата година увеличението на разхода на гориво е с цистерна, с 1,8 цистерни средно на месец. Превозаните брутотон километри са дори малко по-малки от предния период през изминалата година. Товара тук не влияе на разхода на гориво, даже би трябвало да се свива като разход на гориво. Това какво означава в литри и в пари? Средна цена това означава около 130 хиляди лева за една цистерна на месец. Реално машинистът е този, който пряко точи нафтата. На него са му създадени тези условия. Първо за това източване и второто е, че заплатите на машинистите са обидно ниски. Един машинист в товарни превози в София средно взима чисто около 600 лева, което е наистина унизително. И то на фона на заплатите, които взимат администрацията на БДЖ. От порядъка на 900 лева и нагоре. Единственото логично обяснение е точно това, че е създаден чадър машинистите да крадат. От една страна документално са ми увеличени нормите, разходните на горивото, и от друга страна, когато има случаи нахванати с кражба на гориво, практиката през изминалата година беше да няма наказани и да няма уволнени. Това е Митко. Димитър Димитров, машинист на БДЖ товарни превози, задържан преди месеци край Перник за кражба на близо 180 литра нафта от резервоара на този локомотив. В тези туби. В момента на задържането на Митко, наше подставено лице успява да проникне в редиците на БДЖ и да заснеме случката. Полицията работи по случая, но подобно на много други свои колеги машинисти, Митко няма дори наказателна заповед. Сега наш човек под прикритие се свързва с Митко и му се представя за нов агент на вътрешна сигурност към БДЖ. Припомня му за случката с източените 180 литра нафта и го пита за схемата, по която машинистите крадат горивото. За да спечели добро отношение, Митко разказва с желание. Слушай добре, а самата гара добре на гарата то бази диспетчер. Му се дава 100 лева диспетчер. Влакови машини. Влакови. Не машина, влакови машина. Не, машина не е що. Влакови диспетчер. Според влаката машина. Но без 15 минути. Се вкарайте колко. Точно да взимат кучни. Що ще бъде? Караш му гърмовина на резервар. Дърпа се сустава. Това се цели нафта. Нафтата си тече, нема ти казвам. А после къде слагат това, като източник? Веднага, лумецо, примерно, туалетите на турата идват. Диларите веднага всичко изчезва. Маркуче? Маркуче си изчезва всичко. Тези донации, всичко диларите си. Диларите фачат вече, за 100 лева да изтече. 100 лева това носи.
100 лева, пачки се, брата, няма да ти казвам. Отдолу са 300 лева, не знам къде там някой се дадат. 500 литра се точат точно за 15 минути. Във всяка смяна, всеки божи ден. Който не иска, какво става? Мисъл, който Не иска да участва в веригата. който не иска да участва в веригата, трябва да ви така 13-та позиция. И всичко изхвърля на горе, за да може разходно на тия колеги, защото аз ако взема примерно 150 кг разход, 50 кг дава по 300 и който си отговаря На подпредението. разходно е 300. И аз тогава се чекате, същата работа свърши, и да тая работа свърши. Може тази машина да голи 150, а голи 300. И кръчка яко, и ако нещо пътя, това пък бъркне, па източи на земята. По разказа на Митко излиза, че за да краде нафта, един машинист трябва да се отчете с пари на диспетчер, стрелочник, който помага при маневрите на всеки локомотив, както и в много случаи на охранител, за да си затвори очите. Това обаче не е всичко. За кражба на нафта са подходящи определени места, удобни за спокойно източване. За да пътува машинистът по тези места, той трябва да се уговори с ръководителя по така наречените наряди. Последният вписва кой машинист на къде и кой влак ще кара. Митко разказва, че за да те пише наряд към място, удобно за кражба на нафта, този отговорник също взима пари. И сам ни предлага да се обади на Петър Георгиев, човека, който определя нарядите за дизелови машини към столичното депо, за да го пише на път към така апетитната за кражби гара Алдомировци край София. Тежко, абе ми те са, бе. Отделил съм ти 60 лева, човече, за това. Ако ме пишеш с не, други ден да ме пишеш с него. Петко те е наредил да не пишеш временно на електровоз. Добре, бе, кажи му на Петко, че го сме демираме на Петко, да 60 лева, 60 черами на Петко. Речено, сторено. Все така с цел да спечели благосклонност след задържането му с нафта, Митко отива при Петър Георгиев да му даде 60 лева за наряд за събота вечер към гара Алдомировци. За да ни увери, че не ни лъже, снима със скрита камера. Ръководителят по нарядите Петър Георгиев го посреща пред работното му място. Действието се развива по-миналия четвъртък. Митко се връща и уверява агента ни, че парите са взети. Резултатът не закъснява. След ден, ето тук на това разписание виждаме имената му. Димитър Димитров, машинист за влака към Алдомировци за събота 17 януари. Всичко това се случва без да се наложи на Митко да плаща пари другаде. Митко обаче не спазва обещанието си пред нас да снима тайно и очакваната кражба в Алдомировци, а после да сигнализираме на БДЖ и полицията за нея. Последния момент пише, че няма да ходи на работа по семейни причини. Факт е обаче разписанието с наряда му. След срещата си с Георгиев и даването на парите, той наистина е писан за влака към Алдомировци. Време е да попитаме открито ръководителя по нарядите Петър Георгиев, има ли практика да взима пари от машинисти. Намираме го след работно време на питие в заведение с приятел. Може ли да излезете да ви питам нещо, ако е удобно, или тук също може да стане, нали? Не е проблем, както решите. За какво става? Колко пари трябва да ви дам, за да ме пишете и мен една хубава смяна за кражба на нафта? Изобщо няма такова. Колко трябва да го направим? Колко пари трябва? Изобщо това... Само за товарните ли взимате пари? Да е го. Господин, ваш колега ли? Абе, изобщо не Колега ли сте? Абе, какво ви интересува вас? Всъщност, този човек, по данни от железниците, е действащ машинист Евтим Евтимов, хващан за кражба на нафта от дизелов локомотив по-миналата година. Дали за наряд е практика да се взимат пари? Изобщо не. 60 лева сте взели оня ден. Изобщо не съм. Има ви на запис. Изобщо не съм. Обичайна практика ли е? За това. За какво? За това, че ми взимат интервю. За това, че ще питам един въпрос. За какво ще... А подсъдно ли е да взимате пари? Не взимам. Не взимат. Не взимам. Сигурен сте? Сигурен съм. И се кръстите да? Да. Вярващ ли сте? Християнин ли сте? Християн. Се кръстите, че не взимате пари? Да. За наряд? Да. Кръстим се. А да ви питам, защо тия наряди са толкова желани и се предлагат пари? Къде се предлага? За дизелите. Пише, дизелите си имат график, какво? И ако някой човек му е забранено, примерно, да пътува еди къде си и с еди какво си, Да, не го пише. а ако си плати? Не, изобщо не го пише. Въпреки. Да. Взимате парите, ама пак не го пише.
Какви пари взимам, бе, моля ви се, бахнете ми се А глава. от Домировци, например, много желан смяна ли е наряд и Не дестинация? знам, всичките минават, всичките са Всички писани. ли искат натам? Не, всички са писани, всеки минава там в Алдомировци. Камерата го показва. Добре, де, Как сте кажете. взели пари? 60 лева. Добре, айде, вие ми го покажете. Добре, добре, айде. Шефа знае ли? Какъв шеф да знае? Имате шеф, имате началник. Откъде да знам? Как е пуснал този машинист да ходи натам? Къде е пуснат? Аз ви задавам въпрос, защото виждам нещо на камерата. Бе, какво виждаш на камера? Как се взимат пари? Добре, бе, От вас. докажи ми, айде докажи ми. Аз не съм бил тогава на работа, може да... така е. Да. Айде на бас, че не съм бил тогава. Кога? Ако става за този машинист. Кой ден е това? Не мога да спомня. Значи, не може да си спомните кога сте почивал. И кога сте бил на работа. Когато е бил този машинист. Аз почивах петък, събота и неделя. Сега. Да. Кажете ми нещо. Така. Не е петък, събота и неделя. Не знам. Парите не са взети тогава. Не мога да ти кажа. А кой го е писал, сега вече не знам. Той кога е бил писан на работа? Бил писан на работа за събота. Аз петък не съм. Значи трябва да го пишем аз, така ли? Парите са взети по-рано. Как са взети? Кой ще го пише? Аз не съм на работа. Не ме Сте били на работа. Има едни взети пари, тия пари е така, нещо за почерпка ли са, така, нещо, заем били да... Изобщо не съм... Не сте взимали пари? Да, айде. А шефа ви? Шефа откъде го знам? Изобщо... Какво? Петък, събота и неделя не съм бил на работа. Искам да ми кажете друго. Краде ли се много в БДЖ нафта? Това си има началници, те си гледат пътни листа, всичко. Не мога да ти кажем. Краде. Има ли определени места, където са по-предпочитани? Нищо не мога да ти кажем. Аз не пътувам. Където се искат? Аз не пътувам. Дестинации? Изобщо Места? това не- Вие не пътувате, ама решавате къде да пътуват машинисти. Те всичките си пътуват. Потърсихме няколко пъти машинистът Митко за официална позиция, но телефонът, на който контактувахме до момента с него, спря да отговаря. Така или иначе обаче той ни разказа и показа една схема за покровителство над кражбата на нафта в БДЖ. Най-долу в нея са машинистът, стрелочникът и охраната. Над него стоят диспетчер и ръководител на ряд. Така всички те вземат определена сума пари и печалбата на машиниста от незаконната продажба на източеното гориво често не надхвърля стотина лева на източване. В същия този разказ хващаният с нафта Митко каза и имена на по-висши началници в БДЖ, към които по един или друг начин отивали суми от разпределените пари. Тази част от разказа за сега няма да излъчим, защото все още се нуждае от потвърждение и доказване. Искаме обаче интервю за кражбите в цялост от ръководството на холдинг БДЖ, което все още очакваме да ни дадат. Ето реакцията на Петър Браснаров от новия отдел за борба с кражбите на БДЖ. За първи път някой успява да достигне точно до даването на пари. Иначе в БДЖ от отдавна е като обществена тайна, че нарядите получават пари от машинистите за определени влакове. Защо тези определени влакове са така предпочитани? Заради местата ли? Дето е удобно да се краде. Една от причините специално за дизелите е именно това. Влак е удобен за източване на дизелово гориво, трасето, по което минава, гарите позволяват източване и по-трудно хващане. Часовото време, по което се движи влака, също има значение. Смятате ли, че това, което показахме, ще помогне по някакъв начин на БДЖ и съответно на държавата да се спре тая кражба масова на нафта? Искрено вярвам, че това ще помогне. Към момента, по думите на Браснаров, много от машинистите, които допреди година дори се хвалили, че крадат нафта, сега се страхуват от внезапни задържания. Ние обаче с помощта отново на човек под прикритие заснехме кадри от проверка по даден сигнал за кражба на нафта от преди месец и половина. Действието се развива в голямото депо за машини на товарни превози в Дупница. Проверяващи се налага да разбият вратата на заключена стая, за да открият откраднато гориво. Може да отвориш. Ето си още една. 10, 20, 30 и 10, 40. 10, 20, 30, 40, колко са? 15 ли са? Сигналът е на един от служителите в депото. На място е установено източване на неголямо количество нафта, но по заключените стаи са открити още туби.
Тази година вече е създаден нов отдел, в който вие участвате срещу посегателствата и кражбите и срещу риска. Как смятате, че ще заработи той? Този отдел е в самото си начало, тепърва започва да работи. Има много идеи на този етап. Има и някои конкретни мерки предприяти, но всичко е в самото начало. Ако планът се извърши до край и отделът заработи нормално, това ще означава, че наистина ще бъдат намалени кражбите и тази 1,8 цистерни ще ги намалиме и ще знаем къде отиват. Но как се вписва проблемът с кражбите в цялостната мрачна картина, която напоследък виждаме около БДЖ? Толкова ли е безнадежно всичко? Всъщност не, е отговорът на икономиста Димитър Събев, когото потърсихме за задълбочен анализ на ситуацията в БДЖ и кражбите. Анализаторът и икономически редактор на списание Тема твърди, че на тежка загуба са само пътническите превози, не и товарните. През 2013 година товарни превози всъщност е на печалба в размер на 4,3 милиона лева. Тя печалба потъва в блатото на загубите на пътнически превози, но все пак има. Тя е факт. Защо не се говори за това? Аз имам лично 3 отговора. Първият е тези, които така държат да се краде и да продължава да се краде. По-лесно се краде в едно дружество, което е на пълна загуба, което е на командно дишане, ако щете. Втората линия е, че едно губещо дружество винаги има нужда от по-голяма и по-голяма държавна субсидия. Паричен поток, който чисто и просто се излива по тези канали. Чувал съм много неща от вътрешни хора, партийни каси, синдикати, по подобие на Ал Капоне, синдикатите от това време, които взимат, и една генерална безстопанственост. Третия стълб, кой има интерес в БДЖ да е зле, е хапката товарни превози. Товарни превози са онази част на БДЖ, която може да дърпа железниците навънка от блатото, в което те се намират. Обаче някой иска да си го приватизира. Това нещо е казано още през 2012 година. БДЖ товарни превози ще бъде приватизирано. Ако се поддържа версията, че товарни превози е зле, съответно ще се приватизира и на по-ниска цена износ. Категорично е така. Какво ще се случи с БДЖ? Надяваме се това предаване да помогне за решенията по въпроса.